is gone out of my life. I was wrong, I'm to blame. I was so untrue. I can live without love. Come back. Високо е това парче, си липа от сете нагоре. Аз чуе то, бърди, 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 се качва, качва, качва. Това ще чуем какво ще направим. Как се казваш? My name is Denden Gonzalez. I'm from Indonesia. Аз съм особено, меко казано, впечатлена от изпълнението ти. Какви са тези фалцети? Може ли да покажеш къде го изкара това нещо? Вау! Изключителен, изключителен глас. Винаги е много трудно за мъжките гласове да се справят в този регистър. Аз понеже знам песента много добре и чаках да видя какво ще се случи и според мен ти беше перфектен. И ти направо ни отвя с височини. С такава лекота стигаше до тях. На мен ми спрядаха. Още съм в ступор. Всеки един от нас те иска в своя отбор. 400. Съдейки по начина, по който си облечен и песента, която си избрал, ти обичаш рок, така ли? Sure, I like it. Не се залог бе по кожното яке. Сега е това момент да избереш. Имаш 10 секунди. I want him in Lobo Kiro. Ah! Ah! High five! Super! You're great, man. You're unbelievable. This is not him. It's me. Lobo Kiro, it's me. Yeah, it's me. Мисля, че ще е много интересно за българската публика да слуша дълго време твоя глас в гласът на България.